Можеше ли да
изведнъж да има туризъм с всяка една друга. Това ще бъде изключително важно и за двете страни. България не е напред по коридор номер 8, защото и магистрала Тракия, а и Марица са готови, работят, Джеслинът са готови. 250 милиона евро ще бъде проект по бюджетна линия на Гърция. България и Скопие. А това е немалко. Немалко пари. Това са немалко пари. Една част вече ги има от Европейския съюз. И трябва така да направим сега веднага действията си, че едновременно да изградим ЖК линията и на територията и на Република Македония и на Република България. Газовата връзка, след като миналата седмица Европейския газов хъб Балкан получи възможност от Европейската комисия да взима и от включително руски газ, с интерконектора, който може би успете, докъде е входната точка, защото ние имаме вече една гора, ще даде възможност на Македония да шупува газ от Европейския газ, да са директно, а ние ще отпочива. Така че, това може да направим и без дълго. Този договор има смисъл, защото показва на Европейския съюз, че в размирните Балкани, които само преди 20 години бяха толкова кръвопролитни, такива нещастия на десетки хиляди хора се случиха. Вие ще видите и сега реакцията в Европейския съюз през този договор. Тя ще бъде положителна, защото не знам дали е за първи път, но между две държави, без модератори, без посредници, без някой да ни напътства, сме стигнали до извода, че мира, дружбата и добросъседството е по-важно от всичко останало. Дали сме си сметка, че това ще остави младите хора на Балканите, това ще вдигне конкурентоспособността, това ще ни направи силни, независими значими. Не случайно хората са казали, гледайки назад, се спънеш и падаш. Затова ние решихме да гледаме напред и аз съм убеден, че след 10 години резултатите от днешната среща ще бъдат видни и за двете държави. Чест е за нас, че сме тук сред вас и ние държиме на думата си, разбрахме се, че след София ще подпишем и утре на този ден на Илинденското Преображенско въстание ще бъдем заедно. Защото термина заедничка история е термин, който обединява и дава перспективи